О, да. Това ще ми е закуската за деня. Здравейте, земляни! Днес, преди малко гледах няколко репортажа за 13 февруари и познайте какво е днес. Днес е февруари 13. Понеже видях много силни хора за този бойкот на супермаркетите, който аз лично мисля, че е леко неоснован. Основата е, че той се прави поради високите цени на стоките, което според мен не е напълно така. Поне в България, да, високи са цените, да, скъпо е, съгласен съм. Честно казано, аз не взимам никакво мнение по темата и просто ми е интересно дали въобще се състои такъв бойкот в момента. Аз понеже лично не мога да взема никаква страна в момента по темата. Цените в Хърватия, да, там са скочили брутално много, но цените в България според мен са горе-долу каквито са си били и в началото на годината. Хлябът, например, върнаха му ДДС-то, но честно казано, това, че върнаха ДДС-то, лично казано, то се очакваше. В смисъл, от момента, в който държавата предприе мерки да премахне ДДС-то на хляба, аз си знаех, че в един момент то трябва да се върне. Това си е бизнес, това си е един вид финансово държавата бива подкастрена по този начин, което, както искате го разбирайте, просто хляба си е скъп и това е. Наистина в момента се чувствам, че нямам как да взема каквато и да е страна в този бойкот. Затова след закуската, която ви показах, след като си похапна, ще направя една бърза обиколка да видя дали се състои бойкота и това ще бъде, понеже в момента наистина нямам кой знае колко много време за губене, понеже аз имам доста работа, която трябва да свърша за днес, понеже днес ми е почивен ден и да, това е. Току-що минахме през Била и честно казано този бойкот на супермаркетите ми се струва, че поне в нашия район на Варна няма да се състои. Прямо просто хората, които пазаруваха, вътре се беше доста нормално като цяло. Нямаше никаква разлика от предните дни, както и от днес. Реших първата ми дестинация да бъде Била, понеже тя е най-близко до вкъщи, реално. И като цяло не знам, пак ви казвам, не виждам смисъла в цялата тази гидка за бойкотовете на супермаркети, но хората си имат причините и просто аз искам да отида и да поразгледам дали в другите супермаркети ще бъде същото положението. Така че продължаваме към следващата дестинация. Съжалявам, че не снимах от Била вътре, но реално не ми е позволено да снимам. Затова не съм вадил камерата и нямаше смисъл. Да. Take my word for it. В момента отивам към Lidl, любимата верига на всеки българин. Поне отскоро сякаш. Ще си купя 2 доматчета и ще видя някой друг супермаркет. Само гледайки паркинга, колко паркирали има, ми се струва, че ще е същото. В смисъл, гледайте какво става. Паркинга е фул, така че да видим и вътре как е. Значи, току-що бях в Lidl, пазарих доста повече отколкото очаквах. Може да видите това. Няма никаква разлика от предните дни. Не знам дали всъщност това видео има смисъл да продължавам да го снимам, понеже вече бях в 2 супермаркета и в двата си беше супер стандартно, както всеки ден. Всъщност, Boys and Girls, днес сме си поставили още една цел, освен разглеждането на определени вериги. Трябва да намерим Дерби кафе кола, Дерби кола кафе.
Това нещо никъде не мога да го намеря и не знам къде трябва да го търся. Преди го продаваха често, но вече никъде не го намирам, честно казвам. Единствената ми надежда са по-малките магазини, от типа на квартални магазини, където има по-особени продукти. Да, за това, който коментира под клиповете ми за дерби, кола, кафе толкова дълго време, съжалявам, човек, просто не мога да намеря никъде във Варна. В крайна сметка може да се наложи да поръчам онлайн. Всъщност, понеже намерих онлайн сайт, където продават дерби, кола, кафе, но не и физически магазин, където мога да отида да си купя на място. Преди малко бяхме в Lidl. Както ви казах, положението е абсолютно също, както всеки ден. Ще видим сега в CBA дали ще намеря дерби, кола, кафе и как е положението там и ще върна обратно. Мисля, че това е края на моя провален експеримент. Аз си мислих, че ще отида до всички тия супермаркети и ще снимам как е положението и ще ви зарадвам с някакви новини или нещо. Или просто да видя, нали, дали този бойкот ще се състои, поне в град Варна. До една степен бях разочарован, но и в същото време не съм изненадан, което не знам какво говори за това. Отидах след Lidl, отидох и до супермаркет CBA. Какво да ви кажа, беше също положението там. Отидах с цел да попитам дори за дерби кола с кафе, дали се продава. Поразгледах колите, имаше дерби кола естествено, но дерби кола кафе нямаше. Дори попитах една жена от персонала, попитах я, зареждали ли сте скоро дерби кола с вкус на кафе, защото си спомням, че имаше и само по нейния поглед разбрах, че тя въобще не знае, че съществува такава кола, няма си никаква представа и тя реално зареждаше стока в този момент. Предположих, че тя може би ще знае дали поне са зареждали такава кола скоро. Понеже аз преди имам спомен, че точно в Бурлекс имаше такава или CBA и в кварталните магазини. Сега явно няма и там. Пак казвам, коментатора, който остави коментара да реагирам на дерби кола кафе, ще трябва да поизчакаш човек, защото не мога да я намеря никъде. Като цяло дори не си направих труда да снимам в CBA и пред CBA въобще, защото често казано се отчаях тотално, че въобще този бойкот се състои под всякаква форма. Сега не успях да взема дерби кола кафе, но намерих тази интересна напитка, явно е някаква българска. Значи взех от CBA тази напитка, казва се Балканска малина, което е българска напитка на цена от 2,50. Доста скъпичка за 1 литър, но се води, че е натурална напитка, нали? Истинска. Може би следващия ми клип ще бъде точно за ето тази напитка, както казах, безалкохолна, без добавена захар, без добавени глупости. Сигурно има някакви консерванти, все пак, нали, напитка. Трябва да се съхрани по някакъв начин, както и да е. Ами това е. 13 февруари, бойкотове не видях, не знам, както ви казах аз, просто не виждам защо хората бойкотират супермаркетите, понеже това е нещо, което ти може да избягваш всеки ден. Ако имате желанието да не пазарувате от супермаркети, просто не пазарувайте от супермаркети, това бих казал. Не дейте и си измисляйте някакви, ще направим бойкот на супермаркетите, при положение, че при нас цените все още не са експлодирали, може и да стане, не казвам нищо, но това нещо не знам до каква степен ще помогне, нали, да се борите с инфлацията на тези цени. Казвам ви, не виждам смисъл в този бойкот. Явно и хората не виждат смисъл в този бойкот, защото, както сам се уверих, хората се пазарят нормално, утре е Свети Валентин, сигурно се готвят и за другия празник и за Трифун Зарезан също. Просто хората искат да си живеят живота. Не ни напрягайте с някакви бойкотове, просто няма да ви занимавам с повече от моите простолюдни видеа. Наистина исках това видео да бъде нещо малко по-голямо и по-интересно. Просто не виждам смисъл. Не виждам смисъл да се опитвам да го правя такова. Така че просто това е бърз репортаж. Какво се случва на 13 февруари. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви хареса, знаете какво да правите. И отново казвам, ако не искате да пазарите от супермаркети и подкрепяте вашите квартални магазини, пазарете от тях всеки ден, нон-стоп. Нямате причина да пазарите от супермаркети, ако не искате. Така че
Чао от мен. До следващия път. Yeah.